Масленица, какво е това? Това е един от най-красивите празници в Казашко. Казашко? Какво е това? Това е нашето родно село и най-малко заселеното място в област Варна. Те са се засели в Казашко през 110 години. Мъжете имат дълги бради, а жените не режат косите си. Масленица е българския празник сирни заговезни. Има танци на площада, ядат си мляко, сирени, кашкавал и сметана. И палачинки, символизиращи слънцето. Накрая се запалва голяма обредна кукла, която символизира изпращането на зимата и посрещането на пролетта и лятото. Масленица или сирни заговезни е последния ден преди Великденските пости. На него всички максимално трябва да се смеят, танцуват и пеят, защото по време на Великденските пости това е забранено. За нас това беше много интересно, но май ви забавихме. Хайде, елате с нас, да танцувате, да се забавлявате. Благодарим ти. Как невестушку мы величали, ты из летней соломы сухой, красные щечки да вроде дугой, ты из летней соломы сухой, красные щечки да вроде дугой. Эх, масленица, да ты красавица, ждем тебя мы целый год, а весна уж у ворот. Эх, масленица, да блины с маслицем, всю неделю с Болгарой мы прощаемся зимой. Заиграли гармошки во вторник, ждали масленицу целый годик. Уж настала среда сладко лакомка, на губах тает масло да маковка. Уж настала среда сладко лакомка, на губах тает масло да маковка. Эх, масленица, да ты красавица, ждем тебя мы целый год, а весна уж у ворот. Эх, масленица, да блин из маслицы, всю неделю с Болгарой мы прощаемся зимой. Здравей,
Здравейте, намирам се в компанията на тези прекрасни деца от клуб Казачета. Клуба е към читалище Михаил Шолохов в село Казашко. И ръководител на клуба, както и секретар на читалището е Християна Иванова. Здравейте, деца, и честит празник първо! Честит празник и на вас! И на вас. Благодаря! Госпожо Иванова, разкажете ни за клуба с няколко думи. Как работите с тези прекрасни деца? От колко време? Клуба първо започна като руско училище 2019 година, където учиха само руски език, обаче после разбраха колко е интересно и приятно и весело. Решихме така да го разраснем повече. Освен руски език, децата учат и казашки песни, танци. Събираме се всеки петък. И за тях е така едно много трепетно изживяване, защото не е просто да отидеш някъде на школа по танци, ами то е свързано с тяхното родно селце, в което те израстват, играят, създават приятелства и може би за това според мен толкова много им харесва. Да, освен руски език, песни, танци, приложни изкуства, всеки път се занимаваме с тематични неща. Нека и някой от децата да каже, например, ето този казак до мен. Здравей, как се казваш? Аз съм Георги. Георги, от колко време си в клуб Казачета? От 2019 година. Защо? Защо си тук? Какво ти е интересно? Какво най-интересно правиш? Първо беше, танцуваме, хубаво е, смисъл. От 2019 съм тук, защото сега отскоро госпожа Иванова ми е сестра. Супер! От 20 години. И тогава през 2019-та... Спри! Забрави тази 2019-та. Кажи ми какво държиш в ръката си. Това какво е това? Това е нагайка. Това е нагайка. Какво означава това? Разкажи за тези, които не знаят и за пръв път чуват това... думата нагайка. Какво трябва да знаят? Това е руски камши, което са се били през турското освобождение. Така. Той прилича на опашка. Да. От какво е направен? Я покажи. Това е кожа, нали? Да, това мисля, че... Това е истинска кожа, да, виждам. И какво правиш с тази нагайка? Тя е аксесуар. Разбрах! Разбрах, не ми показвай повече, защото боли. Чакай сега да попитаме някой от момичетата. Кой? Заповядай, как се казваш? Казвам се Габриела. Габриела, имаш ли любима песен? Не, нямам. Нямаш, всичките са любими. Добре, нашите деца, тук бабите им са казачки и на тях по-лесно им е да учат руските песни, защото те още от малки с това са закърмени. Техните баби пеят в хора, нали, който е официалният ни най-главният фолклорен състав. Те са сега вече наследници на своите баби, да, с нашия. Да, достойни наследници. Точно така. Ние с нетърпение очакваме да ги чуем. И честит празник още веднъж тук от село Казашко. Махайте дичета. Заедно с Гергана Петкова сме в музея в село Казашко. Първо комплименти за прекрасния концерт по повод днешния празник Масленица, която срещна сирнезаговезни, ако можем така да се изразим. Наистина впечатляващ концерт с толкова млади хора, които участваха. Комплименти казвам и искам да попитам как събрахте толкова млади хора и толкова деца, които участват с такова желание в този концерт. Сама казахте един прекрасен празник. Бог ни е дал този ден, не случайно, за да премахнем от душите и от сърцата си всякаква обида, всяка тъга и да остане какво? Да остане любовта. И тъй като
Любовта е чувството, което зарежда, което отдава, което всъщност мотивира тези млади хора да вървят по пътя на доброто, по пътя на творчеството, по пътя на своите предци. Мисля, че именно това чувство ги води. Чувството на любов към изкуството, към родното място и за това нещата се получават. И мисля, че още нещо много важно, което сигурно от вълнение не казахте, че те, както и вие, въобще цялата общност, много искат да съхранят своите корени и своите традиции. Очаквам го като следващ въпрос. Разбира се, да, да съхранят своите традиции, да съхранят колкото и да е останала една малка вече частица. Не толкова от самото старообрядчество, колкото от казашкия дух, от кръвта, която така кипи в тях, тази малка казашка частица, както пяхме в едната последна частушка, че ние сме малко казаци и малко чуть-чуть българи, така че се надяваме и децата да продължават тая традиция, да извличат есенцията от двата етноса, от българския, от казашкия и селото ни да процъфтява. Да, аз мисля, че това е най-важното, което най-накрая се изрече, защото изкуството, културата, това е което ни сближава и мисля, че това трябва да бъде в основата на нашите чисто човешки взаимоотношения, защото няма нищо по-ценно от това да видиш как децата са се хванали заедно на хоро или пък как се веселят заедно. И така няма да се уморя да повтарям, че традициите са нещото, което ни крепи и което ни свързва. И ни връща към корена, който е пък основата на всяко едно, на всяко бъдеще. Точно така. Да пожелаем с настъпването на пролета, защото това е един от прекрасните първи пролетни празници, да пожелаем повече усмивки, здраве, щастие и любов. Разбира се. Здраве, щастие, любов и мир. И мир, най-вече. Посвирени на този инструмент. На изпърва удяка. Идат моми момци на белени, на червени, на претвърви бяла рада, ни белило, ни червило, ни белило, ни червило, от всичките най-хубава.